Уважаеми колеги, уважаеми господин Добрев, искам да Ви кажа, че аз не съм комунист и никога няма да бъда, и Ви поздравявам, че и Вие не сте комунист. Явно никога няма да бъдете, но тези, които са комунисти, си остават комунисти и това зависи просто от начина им на мислене. Аз считам, че този закон е изключително антидемократичен и е посегателство върху демокрацията в страната, колеги, и от тази гледна точка създава предпоставка всеки български гражданин да създава условия за посегателство върху демокрацията. Ние трябва да спрем този процес. Ние имаме отговорност по отношение на демокрацията в страната, по отношение на този процес, който вече тече 25 години. И не може с един закон да заличим всичко, което е постигнато досега. Това е сериозна и може би най-сериозното предизвикателство от гледна точка на запазване на парламентаризма, от гледна точка на запазване на устоите на демократичното развитие на българското общество. И Ви призовавам, госпожо Кунева, наистина да осъзнаете голямото посегателство и предателство по отношение на демокрацията, което се извършва с този закон. Благодаря Ви. Благодаря Ви. Втора реплика, господин